колко съм болен. О, колко съм жален. О, как ми е нужно да бъда погален, да бъда похвален, да бъда поглезен с кафе и с целувка по топлия глезен. Защото, когато човек боледува, е важно, че друг там човек съществува и своето болно любимо прегръща. И с портокали и с мляко се връща, с дрехи студени и с дъх на снежинки и готви и прави дори палачинки и е търпелив и обича с тебе, дори ако ти си ревлив като бебе, но той те понася, защото те носи в сърцето си и ти задава въпроси, а после те слуша. С теб разговаря. Когато заспиш, той вратата затваря, но толкова тихичко, толкова леко, че тебе ти и да те викнеш: човеко, върни се, че искам да си те прегърна и утре за всичко това ще ти върна. И аз ще те глезя и ще те завивам, но утре, понеже в момента заспивам и вече съм другаде, вече крутувам и ти обещавам, че ще те сънувам. И кротко заспиваш, щастлив и доволен, пък даже и да си за мъничко болен.